Здравейте и добре дошли в новото видео, добре дошли отново в моят канал. От доста време насам искам да направя видео, в което просто да седна и да говоря с вас за това как се чувствам, когато съм в период на покачване на мускулна маса, т.е. в калориен излишък, и за това как се чувствам, когато съм в период на почистване на подкожните мазнини, когато съм в калориен дефицит и съответно изглеждам по-добре, и също така да ви дам някои съвети относно това. Честно казано, се вдъхнових да направя цяло видео по тази тема от ето този мой пост, който в момента ще видите на екрана. Този пост е в Instagram, за тези от вас, които са го пропуснали. В този пост всъщност ви споделям как не бива да бъдем прекалено вманячени и да бъдем прекалено крайни, както в отслабването, така и в качването на килограми. Като съм осъзнала това напълно след 4 години тренировки с тежести в фитнес и също така три пъти период на покачване на мускулна маса, т.е. от калориен излишък към калориен дефицит и обратно, от калориен дефицит към калориен излишък. Като сега за малко ще се отклоня от темата на видеото за тези от вас, които за първи път попадат на моя видео и се чудят сега, бе, какъв е този калориен дефицит, какви са тези излишъци, за които тя говори. За малко ще се отклоня, за да ви обясня какво всъщност правя аз. Откакто се занимавам с фитнес, се храня по метода на гъвкавата диета. Гъвкавата диета представлява броене на калории и макронутриенти. Макронутриентите, това са протеина, въглехидратите и мазнините в храната. Изчислява се колко калории са необходими на даден човек, за да поддържа тегло, на колко калории трябва да се храни, за да поддържа тегло, и съответно, ако този човек иска да качва килограми, той ще трябва да надвиши тези поддържащи калории и така ще навлезе в калориен излишък и ще започне да качва килограми. Но ако пък дадения човек иска да сваля килограми, той ще трябва да намали тези поддържащи калории и по този начин ще навлезе в калориен дефицит и ще започне да сваля килограми. Гъвкавата диета може да се каже, че е начин на живот, т.е. тя не се спазва за 30, 60 или 90 дни, както е при повечето диети. Гъвкавата диета ни позволява да се храним с която и да е храна, че може да се храним с каквато храна поискаме, разбира се, стига да е в умерени граници, и въпреки това да можем да сваляме килограми, стига това да е нашата цел. Тоест, гъвкавата диета не изключва определени видове храна, както при много диети се изключва, да кажем, аз спрях да ям хляб, аз спрях да ям тестено, аз спрях да ям сладко, нали, за да отслабна, това ми изисква диетата и така нататък. Тук това по принцип го няма. Разбира се, това, което аз правя и е важно при гъвкавата диета, е 80% от храната, която приемаме на ден, да бъде здравословна, непреработена, чиста храна, например плодове, зеленчуци, месо, риба, яйца, млечни продукти и така нататък. И останалите 20% от храната могат да идват от не чак толкова здравословна храна, ако, разбира се, имате нужда от това, или пък ако ви се хапва някаква такава по-нездравословна храна. Това ви позволява да се наслаждавате на живота, без да е нужно да изключвате любимите си храни и в същото време да сваляте килограми. Защото когато някой човек чуе, нали, диета, както втората дума в гъвкава диета е диета, веднага се представя как трябва да изключи всичко, което обича. Това не е задължително. Отново може да консумираме тези храни и да сваляме килограми. Всъщност идва проблема там, когато следенето на калории и макронутриенти става едно вманячаване. Т.е. започнете да следите до всеки един грам, всяка една калория започне да става значение. Тогава вече идва проблем. Защото не бива да бъдем толкова вманячени и да изпадваме в много големи крайности. По принцип, това, което казвам на много от вас и е добре да си задавате като въпрос, когато започвате диета, е: мога ли да се храня така за цял живот? Мога ли да се храня така до края на живота си, когато започвате дадена диета? И ако отговорът е не, както доста хора, нали, казват, когато започват 30, 60 или 90 дни на диета, отговорът е не, това е, нали, за определен срок, тогава няма смисъл да започвате тази диета, като след известно време, след като тя приключи, вие отново ще се върнете към старите си хранителни навици и отново ще покачите килограми. Гъвкавата диета обаче позволява балансирания начин на живот. Както споменах и преди малко, това, което аз правя, е, че 80-90% дори от храната, която приемаме, здравословна, непреработена храна, и останалите 10-20% идват от малко по нездравословна храна, ако така мога да се изразя. Като дори бих казала, че в моят живот
през по-голямата част от годината се храня на 90% чиста и здравословна храна. И когато гъвкавата диета е съчетана с тренировки с тежести и или друг спорт, защото може да е съчетана и с друг спорт и тренировки с тежести, тогава пък става още по-добре, тогава за мен става здравословен начин на живот. Гъвкава диета плюс тренировки с тежести и или друг спорт. Тогава за мен става здравословен начин на живот. Това е което споделям с моите последователи. Тези от вас, които ме следват от самото начало, знаят, че винаги съм показвала как аз се храня по метода на гъвкавата диета, съчетано с тренировки с тежести. И никога няма да ме видите да ви показвам някаква 90-дневна, имаше една точкова диета, която е, нали, супер ограничаваща, не се яде нищо и се изпадат в някакви супер големи крайности. От сорта на имаше една диета, на която бях попаднала в интернет. Единия ден ядеш само плодове, на другия ден ядеш само... На един ден ядеш само ябълка, на другия ден ядеш само краставици, по-само вода, някаква е такава супер ограничаваща диета. Сега искам да обсъдя нещо с вас, което смятам, че ще ви бъде доста полезно, тъй като напоследък срещам доста хора, които задават въпроси по тази тема и се изказват последният начин, че не трябва да смятаме калории, защото е вредно и други подобни изкази. Ще ви споделя моето мнение, моята гледна точка, моите съвети и вие ще прецените за себе си. И след това ще преминем към същината на този клип, а именно какви трудности срещам аз до момента и как се чувствам. Много от вас ми пишат и ми казват за това как, нали, не могат да смятат калории, макронутриенти, изглежда им много сложно, не мислят, че биха се справили и всички тези, нали, оправдания, които си казваме, когато сме в началото на нещо, което трябва да направим и ни се вижда малко по-сложно в началото. Така, първо да изясня нещо, което е важно. Първо. Следенето на калории и макронутриенти не е сложно. Сега ще ви кажа веднага защо. Защото аз, която не съм добра по математика, го правя лесно и без кой знае какви усилия. Така че, що аз, която не съм никак добра по математика и математиката никога не ми е била сила, вие ще се справите, повярвайте ми. И другото, което е, има приложения, като приложението MyFitnessPal, с което аз си ги изчислявам, за което приложение имам и видео в канала, може да го видите в плейлисти, в плейлистите основи на храненето, но преди да стигнете до там, ако не сте наясно с останалите неща, по-добре изгледайте предишните два клипа, които са на тема основи на храненето. Това приложение ги изчислява вместо вас, т.е. вие не е нужно да смятате в някаква тетрадка и да ви отнема супер много време. И сега идва следващият много задаван въпрос и всъщност второто нещо, а именно, ама аз не искам да следя калории и макронутриенти цял живот, не искам цял живот, нали, да се занимавам, да вписвам тези неща, ами просто да се храня интуитивно. Супер, защото добрата новина е, че не е необходимо да смяташ калории и макронутриенти до края на живота си. Но, тук идва едно но. Важно е да преминете през това, да пресмятате калории и макронутриенти, за да придобиете знания и да се научите коя храна, какво съотношение съдържа, колко калории има, както казах, какво съотношение има на макронутриенти, колко протеин, мазни, въглехидрати има в нея, за да може вие да се храните интуитивно. Защото ако нямате тези придобити знания преди това, вие няма как да почнете да се храните така и да кажете, нали, аз сега ще си хапна това има протеин. А всъщност има, да кажем, и супер много мазнини и въглехидрати и вие не знаете това, защото просто не сте минали през процеса, през който да се научите кое колко има като хранителна стойност. Тоест, следенето на калории и макронутриенти за определен период от време ще ви направи по-осъзнати. Мислите ли, че такъв тип знания не са ви необходими и са глупости? Аз мисля, че всъщност това е нещо много важно и със сигурност е желателно всеки един да премине през това, ако иска след това да се храни правилно, интуитивно и да има добри хранителни навици. Вече след определен период от време, в който сте преминали през това, вие ще може да започнете да се храните интуитивно и да бъде успешно. Хората, които се хранят успешно, интуитивно, са тези, които са образовани на тема хранене. Повечето хора, които решат да се хранят интуитивно и нямат знания, напълняват. Просто средата, в която живеем и лесният достъп до нездравословна храна, калорична храна е много голям и по този начин е много трудно хората без знания, без
правилната хранителна култура да задържат здравословно тегло в дългосрочен план. Разбира се, тук е важно да отбележа, че има хора, които имат изключително лоша култура на хранене, хранят се много нездравословно, хранят се с каквото им скимне, каквото е по-лесно да се приготви и в същото време пак стоят слаби за цял живот. Но това са това са изключения хора. Повечето хора не са така. По-големият процент от хората не могат да ядат каквото си искат и да стоят слаби за целият си живот. Като сега ще попитате защо аз след толкова години продължавам да следя калории и макронутриенти, като вече имам изградени знания, правила съм го години наред. И веднага ще ви отговоря защо. Защото лично мен това ме кара да бъда постоянна, мотивирана, не ми пречи, не ме демотивира, както повечето хора би ги демотивирало, би ги затруднило, би им станало досадно. Лично при мен това работи и дори ми е много интересно да го правя. Бих казала, че сега, когато съм в калориен излишък зимата, не следя калории и макронутриенти толкова стриктно, но момента, в който вляза в калориен дефицит, т.е. започвам да изчиствам подкожните мазни, които съм натрупала през зимата, моментално започвам да следя калории и макронутриенти по-стриктно, защото, както казах, на мен това ми помага и някак си ме държи по-постоянна и не ми позволява да прекаля с храната, защото аз имам навик, когато не смятам и, примерно, си слагам храна, да си кажа, айде още малко, нали, повечето хора това го имаме, което, нали, не е правилно, защото това още малко е, още допълнително калорийки и после, още съм качила чак толкова много, ми то на всяко хранене, като си казваш още малко, нали, е ясно какво ще се случи след това, така че лично на мен това ми помага и смятам да го прави за напред, особено когато съм в калориен дефицит. Сега нека да преминем към същината на това видео и да ви споделя през какво преминавам аз в момента. Защо правя тези фази на покачване на килограми и след това сваляне на килограми? Не можеш ли да си стоиш целогодишно така, просто на едни килограми? Защото когато сме в калориен излишък, т.е. ние започваме да покачваме килограми, тогава силата ни в тренировката и в фитнеса се покачва и ние по-лесно можем да покачим мускулна маса. А както съм ви споменавала неведнъж, мускулната маса не е това да сме мускулести, да сме с груби тела, а мускулната маса е отговорна за красивото и оформено тяло. А когато приключи този калориен излишък и решим да навлезем вече в калориен дефицит, за да изчистим тези подкожни мазнини, които сме натрупали докато сме качвали килограми, ние започваме да изглеждаме още по-добре, отколкото когато сме стояли целогодишно на едни същи килограми и общо взето нищо не се е променяло в нашето тяло. Вече 3 години подред, както казах, правя тези фази от bulk. Bulk означава калориен излишък, покачване на килограми, а cut означава калориен дефицит, т.е. изчистване на подкожните мазни, сваляне на килограми. Bulk и cut. Откакто правя 3 години вече тези фази, резултатите са наистина забележителни. Ще споделя сега снимки на екран за тези от вас, които не ме следят толкова стриктно, за да можете да видите промяната в биото, в дупето, в областта на корема, ръцете, лицето също така, колко голяма всъщност е промяната. Но трябва да осъзнаваме, че го правим, за да може след това да изглеждаме по-добре и да се наслаждаваме дори на този процес, за да може ние да извлечем най-доброто, докато сме в него, физически и психически. В момента, когато седя тук пред вас и ви споделям всички тези неща, аз го казвам наистина с пълно разбиране за това, но повярвайте ми, в началото и дори миналата година, когато беше карантината, имах период, в който изобщо не се чувствах добре в кожата си, постоянно се оплаквах за това как изглеждам и всички тези негативни неща. Защото от близо 2 години социалните мрежи са изцяло моята работа, моят Instagram, моят YouTube, Genesis, както и други проекти. Това изцяло е моята работа и това, в което искам да се развивам, в това, което искам да се подобрявам. И миналата година, когато беше карантината, горе-долу по това време, малко по-нататък, но бях покачила така сравнително повечко килограми, отколкото, например, съм покачила тази зима, както и предни зими. И имаше един такъв период, в който, да кажем, снимам се, Радостин ме снима или пък сама се снимам за видео, за снимки и бях като, леле, изглеждам ужасно, в смисъл,
това е ужасно, лицето ми е толкова дебело, ръцете ми са ужасни, краката ми са напълняли, корема ми е мазен, нали, не ми се виждат плочките, изглеждам зле. И бях навлязла в един такъв период миналата година, в който просто не се харесвам. И беше като, нали, разъстин ме снима и той, нали, често го питам така за мнение, какво ще каже тази снимка, какво ще каже тук, как изглеждам. И той казва, нали, окей, изглеждаш, нали. И аз обаче това не ми харесва, този отговор не ми харесва. И съм като, ми не изглеждам окей. Колко по-добре ще да стане тази снимка, ако си бях сега изчистена, ако изглеждах добре през цялото време, не просто лятото, ако, нали, просто поне бях малко по-слаба. Е, така почнах да говоря за всички снимки и дори накрая, там, когато беше, мисля, че март или април, когато бях, нали, качила най-много килограми, ще покажа снимки на екрана, ако намеря подходящи такива и се вижда повече. Аз избягвах да се снимам в този период и качвах доста малко видеа и снимки. Дори си бях казала, че няма да се снимам и няма нищо да качвам, докато не си вляза в калориен дефицит и не си сваля обратно килограмите, които си бях лятото. Дори преди няколко седмици имах разговор с брат ми, моят треньор, знаете, за промяна на тренировъчната ми програма, тъй като тренировките, които в момента правя, ми идваха малко по-тежки, исках да намалим някои неща, както и да е. И той ми сподели за това как иска да вдигнем още калориите, за да може, да кажем, до март месец да покача още килограми. За да мога да се възстановя по-добре, защото след това ми предстои, нали, период, в който ще стоя пак сравнително изчистена дълго време. И аз започнах буквално да се оплаквам и да му казвам как, не, брат, аз не искам повече да качвам от това, което съм. И, нали, сами може да видите как аз нямам кой знае колко голяма промяна в тялото. Тоест, аз не съм дебела, аз го осъзнавам, не изглеждам кой знае колко мазна и всички тези неща. Но започнах да му се оплаквам как дори повече не искам да правя тези фази, в които качвам килограми и след това свалям килограми, тялото да ми се променя, искам да си стоя една и съща. И просто почнах да му се оплаквам, сигурно човек си е казал, маля това момиче, той знам, че сега гледаш брат, но сигурно си казал, маля това момиче, вече колко време ги прави тези фази, не разбра, че дали го прави, за да изглежда по-добре. И след като брат ми припомни първоначалната точка и защо правим тези фази, се замислих, реално какво послание искам да предам на вас и как при старта на канала всъщност на какво съм ви се опитвала да ви науча, какви съвети съм ви давала и каква стойност съм опитвала да ви предам. Сега ще ви споделя нещо, което се случи през 2019 година, когато беше нашето турне Fit Summer Tour. Беше прекрасно турне и много се радвам, че се видяхме и се запознахме с толкова много от вас. Това, което се случи, е, че бях достигнала до една форма. Бях 52 кг или дори 51,7-800, не съм точно сигурна колко беше, но не беше повече от 52 кг. Ще сложа снимка отново, ако намеря подходяща такава, където се вижда повече. И бях на тези килограми и в калориен дефицит за повече от 7 месеца. Да, точно така. За повече от 7 месеца. И това, което се случи, беше, че месечният ми цикъл беше спрял, буквално нямах месечен цикъл, за около 5 месеца. Тоест, почти половин година в този период нямах месечен цикъл. Като това е нещо, което доста малко хора знаят, тъй като не съм го споделяла поради една или друга причина, не съм искала да го споделям. И всъщност тогава разбрах и осъзнах, че моето тяло, моят организъм не може да издържи на толкова ниски калории. Тогава се храних на около 1100, 200, 300 максимум калории. Моето тяло, моят организъм не може да издържи на тези калории за дълъг период от време и то без някакви зареждащи дни, в които просто си хапвам повече и се чувствам, как да кажа, по-заредена и по-възстановена. Също така, след този дълъг период в калориен дефицит, буквално имах и други проблеми, освен месечния цикъл, защото се чувствах смазана, бях толкова изтощена, силата ми в тренировките доста беше паднала, не може да се възстановявам добре след тренировките, не се наспивах добре, почнах да ставам много раздразнителна,
Не съм преяждала, не се е случвало да преяждам, но също това може да се случи при много хора, ако стоят толкова дълго време на ниски калории. И просто беше един такъв период, в който наистина започна дори да имам и болешки по тялото. Както казах, не може да се възстановя. Например, имаш долна част понеделник, после имаш чак четвъртък, обаче ти просто не си се възстановил. Болите тялото, болят те краката, мускулна треска, не можеш да спиш добре. Абе, наистина беше труден период. Като тук нещо важно, което искам да отбележа, е, че има много дами, за които сега всички се сещаме, докато говоря за това, които целогодишно изглеждат по един и същ начин, изглеждат перфектно, имат изразена преса, изглеждат перфектно през цялата година и дори се хранят на повече калории. Да кажем, те поддържат, но се хранят на повече калории. Докато лично аз, за да стоят целогодишно така, пак ще сложа снимки на екрана, трябва да се храня на около, както казах, 1200-1300 калории. Или пък, за да се храня с повече калории, пак да изглеждам така, трябва да имам доста движение през деня, допълнителна активност, за да мога да компенсирам. И сами по себе си разбирате, че просто аз се храних в този период на ниски калории, за да мога да стоя изчистена. И защо всъщност тези дами могат да стоят така целогодишно? Например, хора като мен не могат. Това е така, защото всяка една от нас е различна, има различен организъм и ние не си избираме как да бъдем. Ние не си избираме дали можем да стоим така целогодишно и да нямаме проблеми, и да си имаме редовен месечен цикъл, да се възстановяваме, всичко да ни е окей, или пък не. Както споделих за себе си преди малко, осъзнавам, че това не е здравословно. Това да стоя толкова време, за да мога аз да съм в перфектната форма цяла година, да стоя на толкова ниски калории, никак не е здравословно. Не е здравословно да ядем толкова малко калории за много дълъг период от време. Както казах, освен загубата на месечен цикъл, нашият метаболизъм се забавя, освен това сигналите ни за чувство за ситост са нарушени, може да развиете хранително разстройство, ставате по-раздразними и ред други негативни ефекти. Също така нещо, което аз също съм склонна да развия, ако стоя прекалено дълго време или пък стоя целогодишно изчистена на по-нисък процент подкожни мазнини, е това да създаваме грешна представа в умовете си за това каква е перфектната форма. Грешна представа защо? Защото това не е здравословната форма, в която трябва да бъдем целогодишно. Затова правя и това видео, за да ви кажа, че телата на вашите любими фитнес модели, включвам се и аз за това число за много от вас, не са здравословни за поддържане в дългосрочен план в повечето случаи. Така че това, че някой изглежда в перфектна форма през цялата година и вие искате да изглеждате така, това не означава, че е здравословно. Ако може да извлечете нещо като извод в това видео, е, че искам да разберете, че няма перфектната форма, която е определена като някакъв закон, или пък ви се показва една снимка и някой ви казва, това е перфектната форма. Това може да е перфектната форма е нещо различно за всеки един от нас. За някой перфектната форма е да изглежда като фитнес модел, да е мускулест, да има плочки, да има голямо бути, нали, всички тези неща, но за други хора това не е перфектната форма. Дори за някои хора това е грозно. Колкото и странно да звучи, нали, за мен не е грозно, но за някои хора това не е окей, за някои хора това не е готино. И за тях това не е перфектната форма. Перфектната форма всъщност е когато ние се чувстваме най-щастливи, чувстваме се добре и се чувстваме удовлетворени от начина, по който изглеждаме и функционира нашето тяло. И не е добре да изпадаме в нито една от крайностите, едната да сваляме супер много килограми, да гладуваме, а пък другата крайност да качваме много килограми и чак да преяждаме. Нито една от двете крайности не е добре. Затова, ако сте били прекалено дълго време в калориен дефицит, не се страхувайте да покачите калориите и съответно да покачите малко тегло, за да може да се възстановите. Фокусирайте се върху това да покачите мускулна маса, да вдигнете силата си на тренировките с тежести. И след време, когато вие сте покачили повече мускулна маса, няма да е необходимо да изчиствате и да сваляте килограми чак толкова много, за да изглеждате добре. И запомнете тялото на вашия любим фитнес модел в много
много случаи може то да бъде доста нездравословно за вас и да ви доведе до много проблеми. Важно е да бъдете на един здравословен процент подкожни мазнини и не е нужно да изчиствате супер много, за да изглеждате добре. Като това, което сега смятам да направя, е да имам период, в който покачвам мускулна маса, в който съм в калориен излишък, горе-долу до средата на март месец, след което отново ще навляза в калориен дефицит, за да мога да започна да изчиства подкожните мазнини, които съм натрупала, както правя всяка година. И мисля да продължи този период на сваляне до юни или най-късно до началото на юли месец, след което ще се храня на поддържащи калории, за да мога да изглеждам отново добре за предстоящите фотосесии и проекти, за които много се вълнувам, сватбата, която предстои и всички останали неща. Като ще се опитам да имам и повече движение, за да мога да си позволявам да хапвам повече в този период на калориен дефицит. След лятото отново ще покача килограми, ще поддържам един здравословен процент подкожни мазнини и когато се наложи, защото вече и зимата често се налага да имам повече фотосесии, ще навляза в лек калориен дефицит, за да мога да докарам по-добра форма за самата фотосесия. И след това отново ще си покача малко килограми. Ще гледам докато свалям килограми да включвам зареждащи дни, които да ми помагат, да се възстановявам, да правя леки почивки, когато се налага, за да мога, както казах, да се възстановя, да се чувствам по-добре. Като естествено ще гледам да изчистя до такъв процент подкожни мазнини, че да се чувствам щастлива, да бъда жизнена и да бъда мотивирана. Няма да правя грешката както през 2019 година, да нямам нито един зареждащ ден и също така няма да правя грешката да стоя отново прекалено дълго време в калориен дефицит. Важно е да кажа, че ако на вас професията ви не го изисква, не се занимавате професионално с фитнес, не сте бикини фитнес състезател, няма нужда да стоите дълго време на нисък процент подкожни мазнини и да изчиствате толкова дълго време, за да не се появят потенциалните проблеми, които изброих по-рано. Ако гледаш това видео и се чудиш просто откъде да започнеш, за да започнеш да се храниш здравословно, започнеш своето пътешествие за промяната на твоят начин на хранене, на твоите тренировки, ще оставя линк долу в описанието към плейлистата Основи на храненето, както и към други полезни видеа, които съм правила на тема хранене и тренировки. Ще се опитам да ги наредя по последователност, за да може да ви бъдат максимално полезни. Може да гледате видеята и на други ютубъри, които са правили видеа с образователна цел, за да може да бъдете по-осъзнати и да инвестирате времето си в това да обогатите знанията си в тази област на живота ви. Обичам да имам финални думи във видеята, в които говоря пред камера най-вече, така че финалните ми думи в това видео биха били да ви кажа отново: не изпадайте в крайности, хранете се с качествена храна, като не изключвате и любимите си храни в това. Движете се повече, излизайте на разходки, спортувайте любимия си спорт, бъдете постоянни, за да може да изградите здравословни навици, които да ви доведат към дългосрочните резултати. Ако това видео ви е харесало, било ви е полезно до някаква степен, било ви е интересно, ще съм ви много благодарна, ако цъкнете палецът нагоре, също така се абонирате за моят канал, ако все още не сте, и цъкнете камбанката, за да ви излиза известие всеки път, когато качвам ново видео и да не го пропускате. Също така може да оставите коментар долу под видеото, какво мислите по този въпрос, по тази тема, за която говорих. Също така, дали вие правите тези фази от калориен излишък към калориен дефицит, ще ми е много интересно да прочета вашите коментари и да може да общуваме в коментарите, както го правим много често. Още веднъж благодаря ви за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео.